Поредна акция срещу неправилно паркирали автомобили провеждат от няколко дни съвместно полицията и Общинско предприятие паркинги и гаражи. След повторното въвеждане на синя зона на улица Петропавловска, зад сградата на община Враца се оказа, че много водачи се опитват да си спестят таксуването. Така те спират в нарушение, веднага след знак, забраняващ паркирането и буквално затрудняват движението в тясната еднопосочна улица. За да бъде избегнат проблема, се е наложило да се прибегне до ползването на репатриращия автомобил на предприятието. Така нарушителите се транспортират до наказателния паркинг в жилищен комплекс Дъбника. Само днес в рамките на 30 минути наш екип засне вдигането на две коли, нарушили правилата. Направена справка в Общинско предприятие паркинги и гаражи сочи, че от поставянето на знака и въвеждането на синя зона на 29 март до сега са репатрирани общо 10 автомобила, като 3 от тях са преместени само днес. От предприятието бяха категорични, че ще бъдат безкомпромисни към всеки нарушил правилата, затрудняващ движението и създаващ предпоставки за пътен инцидент. Така че всеки сам може да си направи сметката как ще му излезе по-евтино – левче за час в синя зона или 50 лева такса за репатриране.